Да, от едната страна има изгорели лампи, но там нали, не може да се качи всеки. Това е висок обект и наемаме фирма от алпинисти, която подменя осветлението. Но това става на пролет и лятно време, така че до налято ще наемем, летните месеци ще бъдат подменени. До тогава комина опасен ли? Не, те са, той е средния комин, нали, всъщност от едната страна свети комина и другия до него свети целия, така че няма. Да, и тук се върна. Да,